Добър вечер! Днес се поздравяваме през открехнатата врата на българската демокрация. Добър вечер и от мен. Вие гледате централната информационна емисия, представена от Екип 2. Новината на деня може да бъде формулирана с различни думи. Тя може да е оспорвана, ругана или поласкавана. Ясно е едно. Изборите дадоха на нелепия ни живот друго име. Името, уважаеми зрители, е демокрация. Днес се събудихме други хора. Хора, упражнили право на свободен избор. Със своя глас, не с декрет, у нас установихме, ако не друго, поне многопартийната система на съвременните демокрации. Всеки от нас, който е успявал до сега да си подаде носа зад желязната завеса, е бил приеман като човек от друг тип. От днес думите "Аз съм българин" звучат различно, не като вчера. Каквито и да бъдат окончателните резултати, ние ще продължим да настояваме на правото си на избор. А това ще значи, че гласовете ни на доверие няма да бъдат давани веднъж и завинаги. Днес, 11 юни, държавният глава Петър Младенов покани в президентството ръководството на Централната избирателна комисия, начало с нейния председател професор Живко Сталев и лидерите на Българската социалистическа партия, Съюза на демократичните сили и Българския земеделски народен съюз Александър Лилов, Желю Желев и Виктор Вълков. На срещата, в която участваха също председателя на Министерския съвет Андрей Луканов, председателят на Народното събрание Станко Тодоров и министъра на вътрешните работи Атанас Семерджиев, бе обсъдено протичането на първия кръг от изборите за Велико народно събрание. Ръководството на Централната избирателна комисия информира за хода на изборния процес и даде оценка, че изборите са протекли нормално, в мирна и спокойна обстановка. Комисията внимателно проучва постъпилите сигнали за частични нарушения. Ръководителите на партиите изказаха свои съображения и споделиха информация за допуснатите нарушения. Участниците се договориха тя да бъде предоставена на Централната избирателна комисия, тъй като съгласно закона тя е единственият орган, правомощен да проверява и преценява постъпилите сигнали за нарушения и да взема съответни решения. Всички участници в срещата оцениха високо честната, отговорна и компетентна дейност на Централната избирателна комисия. Те изказаха единодушно пълно доверие на комисията, на ръководството й и на нейния председател професор Живко Сталев. Изразено бе твърдото убеждение, че трябва да бъдат гарантирани всички условия за нейната по-нататъчна дейност до завършване на изборите. Бе подчертана необходимостта да се избягват всякакви действия, които биха довели до повишаване на политическото напрежение в страната. Участниците в срещата призоваха да се запази коректната и толерантна обстановка, характерна за неделния изборен ден, и да се осигури успешно довеждане до край на свободните и демократични избори в България. Преди 15 минути Българската телеграфна агенция съобщи, че окончателните резултати от първия тур на изборите за Велико народно събрание ще бъдат оповестени утре, вторник, 12 юни. Да видим дали има някакви промени. В последния миг включваме пряко Централната избирателна комисия, където е Алис Крайчева. Господин Попов не се нуждае от представяне. Разговорът, който имахме предварително, беше същия, но преди да ви питам за мажоритарната система, искам да кажа, че от списъка, който е дошъл до сега, най-високият процент на избран е 95,43, а най-ниският е 51%. Какво ново по мажоритарната първо до този момент, господин Попов? Новото е, че ние прегледахме почти всички протоколи, които имат значение за изхода от тази част на изборите. Обявихме допълнителни имена на лица, които са спечелили изборите. Утре вероятно ще можем да съобщим и всички останали, тъй като очакваме резултатите от някои страни, където също се гласува по мажоритарната система. Това, което са казали колегите от БТА, какво ще прибавим към него? Все пак малко е нажежена обстановката и трябва да бъдете много прецизни. Тъкмо защото обстановката е нажежена и защото има едно почетано недоверие между основните политически сили, има едно съмнение да не би резултатите да бъдат неистински,
Ние проявяваме едно особено внимание, особена грижа. Това ни струва много време и усилие. Преглеждаме всеки протокол. Пристигат ли още протоколи? Пристигат протоколите за многомандатните. Да, за тях става дума. Да, избирателни райони. Започнем работи по тях и надявам се утре да можем да започнем да съобщаваме още в ранната част на деня резултати и от тази част, от тази фаза на изборите. А така един окончателен резултат кога може да очакваме за мажоритарната и за мажоритарната система, да, без тези 7 страни. Всъщност част от тях вече изпратиха резултатите. Ще може да съобщим утре преди обед. А за мажоритарната, т.е. за пропорционалната система, това ще направим в следобедните часове и вечерта. Предполагам, че тази информация, най-пресната, е достатъчна. Не мога да се съглася напълно с колежката Алис Крайчева. Тази информация все още не ни дава ясна картина за резултатите от изборите, но все пак имаме срока утре. В деня, в който който заедно с последните 2 нощи образува първата свободна зона на избора на българите, си припомняме с удоволствие някои стари истории. Например, историята на майките и бащите ни, които от 3 до 8 клас по-старому, разбира се, са имали учебник по парламентаризъм. От него те са научавали какво е обикновено и Велико народно събрание, как се гласува, какви са министерствата в България и прочие. Сигурно чуждите гости, които пристигнаха тези дни за изборите в страната ни, също са така добре подготвени, както майките и бащите ни, теоретически и практически. Затова да ги чуем. Народният дворец на културата се състоя пресконференция на група наблюдатели от Съвета на Европа. Тяхното единодушно мнение бе, че в наблюдаваните секции не е имало сериозни нарушения. Навсякъде са присъствали представители на опозицията и на гражданските сдружения за честни избори. В общи линии са били спазвани законните и демократичните принципи. Същевременно някои наблюдатели изтъкнаха неизбежното политическо неравенство на опозицията и управляващата партия, намираща се дълго време на власт. Наблюдателите не изключват също необходимостта от някои допълнителни разследвания по сигналите за нарушения, но и не смятат, че картината на изборите ще се окаже по-различна. Като наблюдатели от Съвета на Европа, ние сме много внимателни за правилността и демократичността на изборите, защото това е едно от условията за приемане на България в Съвета на Европа. Ние ще приемем с голямо удоволствие България в този съвет, когато се уверим, че у вас има всички гаранции за демокрация и човешки права. Най-трудното за наблюдателя е да разбере дали гласоподавателите не се сплашват с цел да не гласуват по своите убеждения. Откритите форми на сплашване лесно се виждат, но има психологически и социални форми, които трудно се откриват. Дългогодишната диктатура може сама по себе си да се отрази на поведението на избирателите. Това може да се преодолее само с помощта на едно настоятелно правителство. Ние знаем, че постъпилите сериозни оплаквания в Централната избирателна комисия, но имаме уверението на комисията, че те ще бъдат напълно разследвани. Българите ще имат още една възможност по време на общинските избори тази година да покажат, че политическия плурализъм е важно условие за променящото се общество. Никакви предварителни подробности за следващия сюжет в програмата ни. Заедно с вас и ние за първи път ще гледаме изявлението на министър-председателя Андрей Луканов. Той поиска от нас 5 минути точно преди час. Скъпи съграждани, на 10 юни 1990 година България направи огромна крачка към целта, която всички споделяме. Създаването на истински демократично и свободно общество, в което правата и достоинството на всеки гражданин са надежно защитени и гарантирани. Първият тур на изборите за Велико народно събрание премина в спокойствие и ред, в дух на толерантност и обща отговорност за съдбините на България. Като българи имаме всички основания да се гордеем с този ден. Не може да не ни радва и положителната оценка на чуждестранните гости за изборите. Те отбелязват,
че за изключително кратко време България е извършила значителен напредък в своята демократизация, за което свидетелствува мирният, свободен и демократичен характер на избори. При едни демократични избори в условия на многопартийност, победата не е сигурна за никого. В такива избори, каквито са сегашните, няма и победени, защото в крайна сметка победата на демокрацията е победа за всички. Българската нация е изправена сега пред сложни и нетърпящи отлагане задачи. Ние трябва да създадем основата на нашата правова държава с приемането на нова конституция. Ние трябва да осигурим радикална и цялостна стопанска реформа, като същевременно осигурим най-важните социални нужди и интереси на българския граждан. Ние трябва да намерим трайно и демократично решение на националния въпрос, да създадем солидни гаранции за сигурността и териториалната цялост на нашата родина в един бързо променящ се свят. Ние трябва да завоюваме достойно място в този свят, да се отворим напълно за неговите ценности и постижения, като запазим своята национална самостоятелност и самобитност. Всичко това може да осъществим само при едно задължително условие. По тези въпроси, които са общо български, които стоят над партиите, над груповите и личните интереси, трябва да постигнем национално съгласие и единодействие. Изборите създават предпоставки за това. Нека не пропуснем историческата възможност, опирайки се на свободно изявената воля на българския народ, да обединим усилията на всички обществено-политически сили, на всички истински патриоти, за да работим заедно в името и за благото на България. Нека поставим България над своите цели и амбиции. Нека не допускаме напрежението и прекалено изострената на моменти полемика преди изборите да се пренесат и в следизборния период. Това ще бъде вредно за страната ни. От това няма да спечели никой. Правителството смята за свое първо задължение осигуряването на стабилността и спокойствието в страната предстоящите отговорни дни и седмици. Ние приканваме всички политически сили, всички граждани към благоразумие и мъдрост, към търпимост и взаимно уважение. Не бива да се поддаваме на инерцията на конфронтацията, на злонамерените слухове и измислици за някакви репресивни намерения на държавните власти. Това е абсурдно, тъй като противоречи на самата логика на обновителния процес, започнал у нас след 10 ноември 1989 година. Правителството, в това число и неговите органи за опазване на обществения ред, доказаха, че зачитат демокрацията и човешките права като висши ценности на цивилизация. Ние ще правим всичко, за да гарантираме спокойствието и сигурността на всеки български гражданин в условията на широки демократични свободи. Приканваме трудовите хора на тази страна, нейната интелигенция, всички българи и българки, да продължим и доведем до успешен завършек сегашната избирателна кампания, да предпазим себе си и страната от крайности и авантюри, за да можем с гордост да кажем на 18 юни, че откриваме нова и радостна страница в многовековната история на българския народ. Благодаря за вниманието. Сега как се възприемат резултатите от изборите у нас в 3 източноевропейски столици? Там хората вече преминаха през същия процес, макар резултатите от него да беха малко по-различни. Впрочем, те са добре известни вече. Първо Берлин, където окачествяват неокончателните данни от гласуването вчера като победа на Българската социалистическа партия. Новината за победата на Българската социалистическа партия на вчерашните парламентарни избори у нас е сред основните външнополитически теми днес в информационните емисии на радиото и телевизията на двете германски държави. Първа западногерманска телевизионна програма нарече тази победа убедителна. Посочено бе за протеста на Съюза на демократичните сили заради изборни манипулации в някои избирателни пунктове.
Същевременно бе изтъкнато обаче, че според чуждестранните наблюдатели в София, изборите са преминали свободно, демократично и законно. Чехословашкото радио тази сутрин даде някои предварителни резултати, но подчерта също, че процентът на гласувалите е по-нисък от очаквания. Радиото информира и за обвинения в манипулиране на изборите и за неприемане на резултатите от някои кръгове на опозицията за демонстрации в София, което му даде основание в по-късна емисия да обобщи днешната обстановка в нашата столица като застрашителна. В кратки репортажи полските радио и телевизия изтъкват огромната заинтересованост на всеки избирател в България да допринесе в определянето на нейното бъдеще. Отбелязва се също, че колекционерите на изборни бюлетини и агитаторите по време на гласуването са създали на места нежелана атмосфера, но общото впечатление не се различава от направените вече прогнози. В Западна Европа също се отбелязва спокойната обстановка при изборите вчера, но се посочва също така, че има и отделни нарушения на избирателния закон. Във всеки случай гледа се повече към бъдещето. Често се споменават възможностите за коалиционно правителство с участието на Социалистическата партия. Ето и главното от Лондон, Ню-Йорк и Рим. Бих могъл да отбележа три основни момента. Първо, единодушната оценка на журналисти и гости от Европейския парламент и Великобритания, чието мнения се цитират, че изборите са били честни, свободни и добре организирани. Второ, резултатът като цяло не се поставя под съмнение. И трето, в журналистическия жаргон тук, Българската социалистическа партия продължава да се приравнява с старата комунистическа партия, но в по-сериозните анализи се отбелязват дълбоките промени в БСП и в нейната платформа на реформи. При гласуването на българските граждани тук лека преднина има кандидатът на СДС, а от партийните листи тази на БСП спечели само с един глас мнозинство. На трето място е БЗНС. В заглавие на първите си страници вестниците Нью Йорк Таймс и Вашингтон Пост пишат за победа на Социалистическата партия. Ню Йорк Таймс заявява, че БСП решително води при гласуването и в кореспонденция от София посочва причините за това. Авторката Селестин Болна смята, че Социалистическата партия има силни корени сред населението, а нейните сегашни ръководители действат съобразно промененото време. Вашингтон Пост, както и други издания, очаква да бъде съставено коалиционно правителство, водено от социалистите. Всички средства за масово осведомяване тук са на мнение, че изборите са преминали спокойно и законно. Политическите наблюдатели тук посочват по страниците на днешните вестници и в коментари по радиото и телевизията, че независимо от това какви ще бъдат окончателните резултати, сега България се нуждае от силно коалиционно правителство. В излъчено след обед съобщение агенция АНСА информира за пресконференцията тази сутрин на чуждестранните наблюдатели за изборите у нас. България от вчера е по-близка до Европа, цитира АНСА думите на ръководителя на делегацията на Съвета на Европа Мингуел Мартинес. Цитират се и казаните от наблюдател от Федерална република Германия думи. Има само един победител на тези избори и той е българският народ, който гласува цивилизовано, свободен и демократичен за пръв път в своята история. Това бяха оценките на някои западноевропейски средства за информация. А сега как виждат първите демократични избори у нас съседите ни? Оценките за атмосферата вчера не са по-различни от друга ден, но всеки анализира събитията от собствен ъгъл. Така част от югославския печат по обясними причини поставя ударение на изборите в Благоевград. А след Белград мнение от Атина. Тукашните средства за масово осведомяване за сега се въздържат от категорични оценки, но някои ежедневни издания подчертават като цяло спокойния ход на изборната процедура и липсата на големи инциденти. Специалните пратеници на югославския печат, радиото и телевизията не пропускат да изтъкнат обаче, че в Благоевград били очаквани демонстрации на македонци, но тъй като такива не били организирани, от членове на ръководството на организацията Илинден щели да връчат петиция на представители на Европейския съвет, намиращи се в София. Пречупването на всичко, което става у нас през призмата на хиперболизираните открити въпроси, явно е постоянен стил на югославската масова медия, да дори и когато се осъществяват избори, нямащи никакво отношение към така наречената спорна проблематика. Единодушна е оценката, че изборите са преминали в сравнително спокойна обстановка и при спазване на конституционния ред. Посочва се, че според очакванията Българската социалистическа
представянето на Съюза на демократичните сили, докато процентът за аграрната партия се оценява под очакванията. Всички гръцки информационни средства цитират изявление на Андрей Луканов, който е подчертал необходимостта от сътрудничество между основните политически сили в България с цел сформиране на широко коалиционно правителство, което единствено може да реши тежките социално-икономически и политически проблеми на страната. В Чехословакия днес също се говори за коалиционно правителство след демократичните избори от края на миналата седмица. Но бързата публикация на резултатите от тях, както и самите резултати, не създават трудности на президента Вацлав Хавел да определи управляващата партия или партии. Подробностите от дежурния редактор Емил Милдов. На пресконференция в Прага Михал Жантовски, секретар по печата на чехословашкия президент, коментира резултатите от парламентарните избори, в които безусловна победа постигнаха представителите на гражданския форум и неговия партньор в Словакия Обществеността против насилието. Както бе съобщено, сформирането на новото правителство ще бъде възложено най-вероятно на сегашния премиер Мариан Чалфа. Съставянето на новия кабинет ще зависи от решението на президента Хавел дали да се кандидатира или не отново за поста държавен глава. Мнозина наблюдатели са на мнение, че кабинетът ще бъде коалиционен. За първи път в следвоенната история на Чехословакия в него няма да бъде представена комунистическата партия. Докато резултатите от изборите в Чехословакия са напълно известни, ние в България ще почакаме още и очевидно това очакване няма да е съвсем спокойно, въпреки призивите. Ето доказателства. Днес стотици хора бяха обхванати от крайно напрежение, което представителите на по-младото поколение познаваме само от книгите и историческите филми. Пред Народното събрание се опитахме да вникнем в причините на това стресово състояние. Много от тези хора имат лични впечатления от изборите. Други са повлияни в голяма степен от почти фантастични слухове, които все пак трябва да бъдат внимателно проверени. Очакваме решението на Централната избирателна комисия. И няколко кадъра от събитие, чиято точка на катарзиса все още не е постигната. Точно преди 2 часа пред Народния дворец на културата започна протестен митинг, който всъщност не беше и завършвал. Той е на Съюза на демократичните сили. Подробностите до този момент. Предизвика хиляди хора на денонощни демонстрации в столицата, които днес в 18 часа се обединиха в масов митинг на СДС. Ето техния отговор. Ще искаме там, където грубо, брутално, противозаконно е нарушена процедурата, да бъдат анулирани изборите и да бъдат насрочени нови. Приятели, погрешно е да се мисли, че ние сме загубили изборите. Това просто не е вярно. Ние имахме интерес или да ги спечелим 65-70%, за да имаме квалифицирано мнозинство във Великото народно събрание, или да бъдем такава опозиция вътре в събранието, каквато оставаме сега. Защо? Ние оставаме в Великото народно събрание опозиция, без да носим отговорността за прегрешенията, престъпленията на комунистическия режим. И ние смятаме, че комунистическата партия трябва да тегли всички последствия на своето 45 годишно господство. Ние призоваваме всички наши членове и съмишленици на втория тур, ако такъв се състои, да гласуват за кандидатите на СДС. Продължава конкурсът на екип 2 за най-добър репортаж на седмицата. Днес той също е в темата на деня. Представяме ви кандидатурата на Пламен Гълъбов. А сега една новина, която няма нищо общо с изборите. Производството на мляко и млечни произведения са дейности, в които българинът има вековни традиции.
От прочутия елексир на древните ни предци комиса до последните производства от типа Рокфорт и Камамбер, естествено с български имена Синьо сирене и Перла, ние се убеждаваме в неуморния възход на тази традиция. В последно време имаше наистина някои малки проблеми, но с типичния ни модерен стил те бързо се отстраняват. В тази връзка е и голямата новина на деня. Днес сутринта в 8 часа на улица Евлоги Георгиев, бивша Полянов, се продаваше мляко. По наша информация, по наши сведения, изборите протекаха нормално, без сериозни нарушения на предизборната етика или на избирателния закон, които да поставят под съмнение честността на изборите. Тази сутрин няма нови потвърждения. Има допълнително постъпили сигнали и това е и повода да се свика Обществения съвет днес на обед. Някои от тези сигнали бяха поднесени по доста драматичен начин в ранните часове. Така изглежда стаята, в която живее сега Тодор Живков, а от време на време той се разхожда по коридора пред нея. Зад тази врата се намира Тодор Живков, но не пожелаха да ни отворят лекуващите лекари. Затова се обръщаме към доктор Топалов. Какво е здравословното му състояние? Аз мисля, че комисията доказа, че той е в добро психично състояние и би могъл да гласува, ако той желае. Смятате ли, че Тодор Живков е запознат с вашата кандидатура? Не мога да кажа. Помолил съм моите застъпници да предадат материали тук за цялата военна болница. Дали са стигнали до него, не мога да кажа. Би трябвало той да бъде мой избирател. Така. Този, който до неотдавна печелеше изборите с 99,99 на 100, се отказа от правото си да гласува и то чрез декларация. Аз се питам, кому беше нужна тя и защо и как тя съвпадна с декларацията на Милко Балев от Военно-медицинска академия Светослава Стаева.